Успешно завърши първата си студентска година. Сега всичко е пак нападало. Там надясно казах да завиеш, бе! Но той надясно завима. Наляво имате на предвид като цяло. Това си тъпия град. Ти го знаеш в Москва, какво е, всичко е оказано. И то като че ли е по-голямо там, не знам. Като всъщност е по-голямо, не е като че ли. Какви жени има, страшна конкуренция. Направо. Какво става? Изгубих се, шефе, тук всички улици си приличат. Виктор, аз му казах да не завива там. Вики, пишка ми се. Аз ти казах, да дойдеш с мене в заведението, ма ти не щеш. Казала тя. Я спри, спри, спри. Надясно, те образно пали дясно и светофара в ляво и ще видиш какво. Кари. Стой са! Кари. Лошо ли ти?
Може ли да изпратите една линейка? Дрин 11. Да, възрастна жена на 84 години. Астматичен пристъп. Да, много благодаря. След малко ще дойде. Не ми трябва вече, доктор. Порастват и отлитат. Здрасти. Фу, искаш бе, задръстеняк. Аз го поканих. Сестра ми, казал съм ти да не ми микнеш такива глупаци, когато излизаме. Той не е глупак. Така ли? Така. Виж го как се изтъпал този смутаняк. Па се барна, бе, гомнил. Що бе, виж го какъв е спред. Аре тихо малко. Нали знаеш какво трябва да направиш? Знам. Що не си запалиш една цигара? Не мога. Аз ще си запаля. Але те видим. Ева, батко. Какво е сладичък? Вау. Еба си. Арехам за тебе, бе, да не види някой. Ей! Ей! Ще се върна, обещавам. Ти сега какво? Мърли ли искаш да си останеш цял живот, а? Не. Не, река, че се бачка за мен тогава. Преди беше по-смела, май ще си останеш мърли. Втори път няма да питам. Айде бе, пръдльо! Чакай! Чакай! Не се качвай! Къде е Виктор? Кой е Виктор? Виктор. Искам да ми попълни лексикона.
Нищо. Аз тук живея. Как така? Е така, с баба ми. А тя къде е? Няма я вече. А ти? За да стана теб, когато погасна. Защо?